Остава ни да видим премиерата на едно голямо представление. А това е комедия от велик комедиен автор, наречен Георги Първанов. Селският хитрец е добре написал сценария и толкова му е харесало написаното и съчиненото от него, че сам е решил да бъде главния герой. Встъпителното начало е трогателно и величайшо. Въпреки добитите навици, които пастира успя да натъкне на малкото си стадо, в един момент нещата се пропукват и променят. Стадото е атакувано от мощен вълк, Герб, който постави условие от сега нататък данък, агнета и вълна за 16 милиарда лева. Даже Шаро Калфин се изправи към дилемата дали да изберат да има зоб, т.е. пари, или да останат на диетично зелена тревица. Естествено, че ще изберат първото. Избират го убедено и съзнателно, защото знаят, че това е последният танц в долината на благоденствието, Народното събрание. И нататък навлизаме в самата премиера. Но следиме. Пастира е силно възмутен от това, че цялото стадо заедно с Шаро не се починиха на пастира. Наушкем! Голямото актьорско майсторство на сценариста Първанов буди у публиката голямо възхищение и естествено аплодисменти. Пастира заяви публично, че ще си подаде оставката и напуска стадото. Всичко е в възторг. Всички са доволни. Празно няма. Съседни чубани Кънев и Симеонов са приятно изненадани и с явно задоволство. С облегчение споделят те, че отдавна чакат този момент Гоцето да напусне политическата сцена. Да, ама не, както го казва големия двуличник Петко Бочаров. Те не знаят с кой си имат работа. Гоцето е опитен играч и сценарист и знае как да стреля по дребен дивеч и възхвалени начинаещи пастири. По средата на представлението сме и всичко е захлас и очакване. Ако всичко ви разкажа с подробности, няма да ви е интересно и ще се оттекчите. Но все пак мога да бъда по-кратък. Гоцето е решил с един куршум да убие два заека. Как ще стане това? Първо, ще се изпълни задължението към боката, към Бойко Борисов. Така че цялото стадо на Първанов гласува за вълка. Но пък Гоцето си остана чист като сълза. Той получава адмирация от всякъде, че е принципен и верен на избирателите си. И какво следва? Вече се знае. Досетихте се, сигурен съм. Няма да му приемат оставката след драматичните дебати и Гоцето отново ще се завърне на бял кон с още по-голям авторитет. Браво, Гоце! Винаги си бил, ама винаги точен, какъвто си сега. Сценарист, артист и предател. Браво! Накрая целият театър е във възход, всичко е на крака и скандира браво, Гоце! Голяма пиеса с отличен сценарий и голям актьор. Ето това е най-парадоксалното в тази държава. Ние, българите, винаги сме доволни, когато ни... щях да се изпусна. Когато ни стрижат непрекъснато, а пак най-сме щастливи, когато ни заробяват. Честито!